Ако детето ви е над 3-4 годишна възраст и над 120 см височина и искате да изкарате един готин уикенд, заповядайте с нас на нашото групово пътуване до детския вълшебен град Кицания. Детето ви ще има възможност да усети какво е да бъдеш пилот, банкер, доставчик, куриер, шеф-готвач, суши-готвач, пицар, пожарникар, полицай и още супер много професии, които ви дойдат на акъла. Още с влизането имате възможност да изкарате паспорт на детето си, където да следите прогреса му в посещение на всички Кицания градове в цял свят. Както и да отбелязвате през кои професии детето е минало. Ако имате интерес, можете да свържете с мене тук на лично съобщение или в Instagram Natty Around the World и да се включите в нашото групово пътуване на родители с деца. Реших да създам това събитие, защото знам колко е трудно да измислиме занимания на децата ни, особено когато не искаме да им даваме един таблет и един телефон, пред който да мине цял един ден. А възможността за пътуване през уикенда е супер удобна и за работещи родители. Имаме опции и пакети за цяло семейство или само един родител с дете. Датите на пътуването са ни 27-28 септември. Ако имате допълнителни въпроси, можете да ми ги зададете тук или, както казах, да се свържете с мен в Instagram или на лично съобщение. Аз съм Натя от Natty Around the World. Тук пътуваме ефтино и изгодно. Чао!